Здравейте! Днес ще ви покажа къща в Равда за 250 000 евро. Между другото, казвам се Тони Попов и съм брокер в района на Слънчев бряг. Ако купувате или продавате имот в района на Слънчев бряг, не се колебайте да се свържете с мен. Моите контакти може да намерите в описанието под това видео. Абонирайте се за канала и ще получавате ежеседмично видеа относно пазара за имоти на Слънчев бряг. А сега нека да ви представя тази прекрасна къща. Може да я видите зад мен. Това е къща Близнак. Продава се тази част, която е зад мен. Другата е продадена. Къщата се състои от два етажа. На първия етаж има просторна дневна с кухненски бокс, складово помещение и туалетна. На втория етаж са 3 спални с 2 бани и коридор и мокро помещение. Къщата разполага с паркинг за 2 или 3 коли, както и самостоятелен двор 204 квадрата, който е озеленен с райграс, чимове и има автоматична поливна система. Сега заповядайте да разгледаме тази прекрасна къща. Това беше тази прекрасна къща в Равда. Между другото, казвам се Тони Попов и ако сте купувач или продавач в района на Слънчев бряг, не се колебайте, свържете с мен. Моите контакти може да намерите в описанието под това видео. Абонирайте се за канала, за да гледате ежеседмично моите нови видеа. Приятен ден ви пожелавам!